Добър ден, вие сте с емисия новини на столичния канал Кмет ТВ. Предстои ви да научите най-актуалното към този момент. На среща между Сдружението на маршрутните превозвачи и кметът на София Бойко Борисов се реши да се изработят специални стикери, които да се поставят на видно място в маршрутните коли. Срещата се състоя в общината и на нея присъстваха председателят на Комисията по транспорта в Столичния общински съвет Станимир Зашев, заместник-кметът Цветан Цветанов и секретарът на Столична община Росен Желязков. От страна на превозвачите присъстваха управителния съвет на фирмите ЕГ6, ССТ, Карина СПС, Борекс Транс и Сева Транс. По време на разговора кметът поиска от управителите да предприемат конкретни мерки по спазване на правилата за движение от водачите на маршрутки. Той ги информира, че ще поиска от КАТ и ДАИ да упражняват още по-строг контрол върху тяхната дейност и че настояват те също да засилят контрол върху броя на пътуващите с цел да се избегнат предпоставките за пътно-транспортни происшествия. Стигна се до консенсус, че проблем създават съществуващите нерегламентирани превози на пиратски маршрутки. Превозвачите и кметът се уточниха, че ще бъдат издадени стикери, одобрени от общината и за сметка на превозвачите, които да се поставят на видно място в маршрутките. За това ще бъдат информирани гражданите и контролните органи. Прес-центъра на Столичната община съобщи, че кметът на София Бойко Борисов е наредил за осигуряването на нормални условия за движение през есенно-зимния период от 1 ноември до 31 март пътно-строителна техника ЕАД да има готовност в дните с много силен снеговалеж да затвори за автомобили централната градска част с граници булевард Сливница, булевард Васил Левски, булевард Патриарх Евтимий, булевард Скобелев и улица Опалченска до почистването на снега и нормализиране на движението. Кметът на София Бойко Борисов и президентът на Европейската инвестиционна банка Филип Мейстат се договориха експерти на банката да започнат техническо проучване, което да препоръча на правителството и на общината най-доброто решение на кризата с боклука на столицата. Филип Мейстат каза, че проблемът с отпадъците е важен и спешен и ще се опита да допринесат за решаването му, но за финансиране от тяхна страна е още рано. София ще кандидатства за финансиране от европейските фондове за строителство на завод, заяви след срещата Бойко Борисов. Бойко Борисов ще открие обновена спортна площадка на 7 училище Свети Седмочисленици, като даде старт на баскетболен турнир в събота в 10:45. Обновяването на площадката е част от инициативата на Столична община за разкрасяване на София, която със своя проект за обновяване на училищните баскетболни игрища се включи Nestle Lion. Проектът на Nestle включва поставянето на нови баскетболни кошове в още 6 други столични училища. Бал на хората с увреждания се провежда в Хилтън тази събота. Балът е под патронаж на кмета Бойко Борисов, а организатор на събитието е Център за психологически изследвания. Чрез подобна инициатива ще бъде направена една огромна крачка напред по пътя за изграждане на толерантност към различията в България. Балът започва в 19 часа. Днес много от хората с увреждания се притесняват, че са различни, че не се вписват в масовия модел на обществото. Това, че са отхвърлени, им пречи да успяват в личен и в професионален аспект. На събитието ще присъстват близо 500 хора с увреждания от цяла България, посланици, членове на Европейския съюз, гости. Бойко Борисов ще присъства на освещаването на новоизградена църква Свети Константин и Елена на 8 октомври, неделя в 10 часа. Храмът се намира в район Възраждане на ъгъла на булевард Инженер Иван Иванов и улица Пиротска. Освещаването ще се извърши от негово преосвещенство Знеполски епископ Николай, викарий на Софийска митрополия. Това беше всичко най-важно от кабинета на столичния кмет. Останете с нас.